С 50 см за два дни се е вдигнало нивото на река Русински Лом край село Красен. Площадът на центъра отново е под вода, съобщи кметът Йордан Качурова. С 15 см се е покачила водата в село Нисово. От януари до сега разливите там продължават. Това каза кметският наместник Корнелия Йорданова. В село Божичен регистрират спад с 10 см. Все още се отводняват питейните кладенци. Водата е негодна за пиене, обясни кметът Даринка Желева. Речните нива вървят нагоре, защото се оттичат повърхностни води. Към момента няма сигнали за критични ситуации. Реките и язовирите разполагат с достатъчен обем, за да се поемат високи води. От Министерството на околната среда и водите предупреждават, че през следващите 1-2 денонощия се предвиждат нови валежи от дъжд и сняг. Очаква се повишение на реките Янтра и Русенски Лом.